Според Семир Османагич, откриването на Босненските пирамиди може да обърне не само историята на Европа, но и целият свят. Учените твърдят, учебниците по история ще трябва да се пренапишат заради съществуването на Босненските пирамиди и тяхното датиране. Както предполага той, намерените от него пирамиди са на най-малко 12 000 години, което е много повече от епохата на египетските пирамиди, ако вземем, разбира се, за основа официалната версия за изграждането им трето хилядолетие преди новата ера. Това са първите пирамиди, открити в Европа. На база други изследвания той открива, че четирите лица на четирите пирамиди са идеално ориентирани в небето – север, юг, изток и запад. А когато свържем върховете на пирамидата на Слънцето, пирамидата на Луната и тази на Дракона, се получава равностранен триъгълник. Ориентацията спрямо истинският север е с точност 0 градуса, 0 минути и 12 секунди. Но какви критерии е необходимо да бъдат спазени, за да можем да оприличим даден обект към графа пирамида? Преди да продължим с отговорите на тези въпроси, абонирайте се, за да не пропускате всички вълнуващи нови епизоди на Скритата реалност и на другите предавания в канала. Благодаря ви за цялата подкрепа. Долу в описанието има всичко необходимо, което да отговори на вашите въпроси, къде може да ме следите и да получавате най-новите новини за това какво се случва, какви видеа има, какво предстои с мен и така нататък. Само информативно ви съобщавам, че в момента пиша първата си книга, която е изключително интересна и нямам търпение да я споделя с вас. Искам и се да го направим хубаво, да се видим в няколко града в цяла България с вас и да споделя момента лично, защото не съм фен по принцип на онлайн комуникацията, предпочитам да си говорим на живо. Но, уви, в такъв свят живеем. Шестият критерий е водата. Всички пирамиди по света са построени близо до реки или извори. Точно както голямата пирамида в Гиза си има река Нил, така и босненската е близо до река, която се разпростира в най-различни дълбочини. Но може би най-невероятното нещо е математическата връзка между структурите и сакралната геометрия. Да. Сакралната геометрия представлява геометричните връзки и математическите закони на природата от най-малките частици и структури до най-големите в целият космос. Общо взето един истински вселенски език. Сакралната геометрия има една особеност. Тя е безупречна. Всичко в света е свързано с нея. Тя е основата на творението. Всичко, което съществува в нашата реалност или всичко, което някога е било сътворено, е създавано по този образец и има в основата си сакрална геометрия. Когато свържем, както казахме, трите върха на пирамидите, се получава равностранен триъгълник, а вътре в него, ако свържем две други структури с входа на тунела, се получава втори триъгълник. Това е сакралната геометрия. Когато вземем на предвид точките на заобикалящите природни забележителности, входовете на тунелите и мястото, където се срещат реките, се получава трети триъгълник, най-големият от трите. Запазваме същите средни точки и имаме основата за цветето на живота. Случайност? Изглежда сякаш тези математически зависимости са били внимателно проектирани и съдържат огромна сила за движението на енергията, както казва Османагич относно истинската цел на пирамидата, че и трите пирамиди са пълни с енергия, сякаш са живи същества. Има още една теория, която напоследък започва да излиза все повече и повече от рамките теория. Теорията е, че Тот, Ра и Арагат са създали цяла мрежа от постройки и структури, като ги локализирали по възловите точки на тази енергийна матрица. Става въпрос за матрицата на четвъртото измерение, според тях. Всички те са били разположени или по законите на златното сечение, или по спиралата на Фибоначи и всеки се намира в математическо съотношение с онази единствена точка в Египет, която днес се нарича Слънчев кръст. Твърди се, че местоположението на всички тези свещени места далеч не е случайно. Повечето от тези данни са изнесени от Ричард Хогланд, като се
говори, че всички тези монументи и пирамиди са създадени от един единствен по-висш разум. Самите места не са свързани с конкретно време, защото са от различни епохи, както и не влизат в рамките на определени култури или географско местоположение. Казват, че ако се качите на Уайна Пикчу в перуанските планини и погледнете към Мачу Пикчу от птичи поглед, ще забележите, че върхът висок около 2740 метра е заобиколен от планини, които образуват идеален кръг около него. Само за информация, според Тот, сфинксът в Египет е на много повече от 15 000 години, както се смята. Интересното е, че когато на времето Наполеон го е посетил, се е виждала само главата му. Сфинксът е бил изцяло погребан в пясъците, поне през последните няколко века. Според Тот, той е на поне 5,5 милиона години. Всъщност той твърди, че на около 2 км под сфинкса в едно помещение се намира огромен кръгъл обект, за който се твърди, че е най-старият изкуствено създаден обект на планетата Земя. Между другото, вече знаем за залата на хрониките под сфинкса, но ако ви е интересно, имаме няколко предавания, ще ви оставя долу линкове относно сфинкса, пирамидите в Гиза, ще има още за тях, защото постоянно излиза нова информация, а и не могат да се покрият всички неща в няколко видеа, така че гледайте ги, за да си направите връзките за самите вас, защото нещата са много интересни и в днешно време наистина човек може да достигне много по-лесно до дадена информация, стига да му е любопитно, да му е интересно и да си задава повече въпроси, отколкото отговорите, които получава. Замислете се на това. Не да се задоволяваме с отговорите, а да питаме още въпроси. Обектът е с размерите на две големи кооперации и прилича на диск. Горната и долната половина са изрисувани, като всичко е прозрачно и може да се вижда през него, сякаш го няма. Това е кораб, но без двигател. Такъв, който се задвижва с силата на съзнанието и е свързан директно с съзнанието на Земята, като в скрижалите е нарекан Стражът на Земята, боен кораб. Да се върнем на пирамидите. Осмият критерий са астрономическите фактори. Едно от тези събития се случва всяка година на 22 юни преди залеза на Слънцето. Тогава сянката на пирамидата на Слънцето перфектно затъмнява пирамидата на Луната. Семир споделя, че от всички пирамиди, които е изучавал, тази връзка между двете е най-рядка и уникална. Разбира се, повечето експерти са на мнението, че това си е чисто съвпадение, но колко съвпадения станаха? Под пирамидалният комплекс беше открита обширна мрежа от тунели, свързващи пирамидите помежду си. Семир предполага, че възрастта на пирамидите може да варира от 15 до 40 хиляди години. Тези предположения шокираха някои привърженици на традиционната история, които твърдят, че практически няма празни петна в историята на човешката цивилизация и разделиха научният свят. Част от научната общност обявява Семир за измамник, а другата половина го обявява за гений. Според противниците на Осман Агич, тези пирамиди са естествени образования и нямат нищо общо с изкуствените структури. Къртис Рунел, специалист по древна история на Балканите, професор по археология в Бостонският университет, твърди, че между 27 и 12 хилядолетия Балканският полуостров е бил покрит с ледници, а климатът е твърде студен и при такива условия никоя човешка цивилизация не може да се развие. Друг представител на научният свят, председателят на Асоциацията на европейските археолози Антони Хартинг, публикува статия в списание Time, където изразява известна загриженост за културното наследство на Босна и нарича хипотезата на Осман Агич абсурдна и подвеждаща. Независимо от това, има факти, които всеки много лесно може да провери, ако има желание. Доказано е обаче, че през последният ледников период територията, на която се намира съвременна Босна, никога не е била покрита с ледници. Ледниците са успели да достигнат само до територията на съвременните страни Скандинавия, Германия и Полша. Те не са достигнали по-нататък. През тези времена Адриатическо море и целият Балкански полуостров, включително и Босна,
Остават без ледници и имат изключително комфортна температура, само 5 градуса под това, което имаме днес като температури. Тоест нищо странно. В този аспект условията за развитие на цивилизация са съвсем годни и нормални. Деветият критерий е локация с силна енергия. Вулканичните линии, например, които ако нарисуваме линии по картата и свържем всички вулкани, ще забележим, че древните монументи са построени точно по тези линии. Например, Мачу Пикчу има 16 линии, но пирамидата в Босна се среща на 26 вулканични линии, повече от който и да е монумент по света. Никола Тесла е знаел, че ако използваме тези връзки на енергията, ще подобрим драстично състоянието на нашата планета, без да я нараняваме, както за съжаление правят съвременните технологии. Това ни води към последния и най-вълнуващ критерий за пирамида и това е енергиен поток. От хилядолетия насам, естествената честота на Земята е около 7,83 Hz, което е известно като резонансът на Шуман. Той е ключов за нашето емоционално и психическо състояние, но през последните десетилетия се покачва драстично заради развитието на технологиите. Радиацията от телефоните, Wi-Fi, телевизията и много други фактори влияе както на нас, така и на резонанса на цялата Земя. По същият начин всички звукови апарати, които използват върху Босненската пирамида, показват познайте. 7,83 Hz или резонанса на Шуман. На върха обаче се случва нещо невероятно с потока от енергия. Електромагнитните полета се усещат 60 пъти по-силно, отколкото навсякъде другаде на планетата, измервайки постоянно 28 кГц за радиус от 13 фута в самия връх и изглежда нещо като ето тази манипулирана снимка. Тази честота, между другото, е асоциирана с експериментите с пинг-понг топчета за левитация на Ралф Ринг. Има ли връзка честотата на левитация с тази, която се излъчва от пирамидата? През последните 2 сезона бяха отворени нови тунели, както и хиляди различни предмети. Те вече могат да се видят в Общинският музей, чието служители си сътрудничат с фондация Слънчева пирамида. През 2019 година доброволците, които участват в проекта, откриват повече от 3000 предмета с научен интерес. Сред тях са парчета и фрагменти от керамични плочки, бижута, например бронзови висулки, монети, различни инструменти, каменни артефакти от неолита и римската епоха, както и от средновековието. Относителните и абсолютни датировки направиха възможно да се оцени времето на създаването на тунела – 8000 години. Това премахва всякакви спекулации за босненските пирамиди. Забелязват се най-малко 2 културни слоя. Този на древните загадъчни строители на лабиринта, вероятно от преди повече от 25 000 години, и на цивилизация, която 4-5 000 години след построяването е затрупала входовете на тунелите и залите с ронлив, едрочакълест материал. Но защо са искали да се скрие достъпа до галериите на пирамидите, остава загадка и до ден днешен. Изкопаните земни маси по време на първоначалното прокопване на тунелите са използвани при изработването на бетона, с който е покрита и пирамидата на Слънцето. А този бетон с здравината си предизвиква сензация сред всички научни лаборатории, които го изследват, защото здравината му е в пъти по-голяма в сравнение с всички познати досега бетони в света. Това мултидисциплинарно научно изследване се превръща в най-големият археологически проект в света, който всяка година привлича десетки хиляди туристи, доброволци, изследователи и журналисти в високо, вече известното малко селище в Босна. Според учения, босненските пирамиди са вид ускорители на енергия, които приемат и изпращат информация и енергия чрез Слънцето. Много изследователи смятат, че скаларните вълни, генерирани от взаимодействието на торсионно поле, се движат пъти по-бързо от скоростта на светлината. Те проникват в космически обекти, носейки информация или енергия, което е същото, без промяна в количеството и качеството. Тези енергийни явления могат лесно да бъдат измерени с съвременни научни инструменти.
Освен това, Османагич вярва, че цялата площ, върху която се намират пирамидите, е проектирана да създаде много мощен енергиен комплекс, който наричаме Босненската долина на пирамидите. Изследователят смята, че в древността енергийният поток е бил много по-силен и много по-мощен от сега и Земята е била много по-енергийно силна в последният ледников период. С откритието си той се опитва да доведе световната общност до идеята, че всички пирамиди на Земята са създадени от високо развити цивилизации с определена цел. Той също смята, че животът на Земята е възникнал благодарение на извънземна намеса, като Homo sapiens са проект на генно инженерство и комбинация от различни видове ДНК, не само от планетата Земя. В крайна сметка хората не са нито първата, нито най-напредналата цивилизация в историята на планетата, сигурен е докторът. Спешно трябва да променим погрешната си гледна точка за културата и технологиите на древните, казва журналистът и писател Филип Копенс. Струва ни се, че сме станали по-умни, но всъщност нашите предци дълбоко са разбрали същността на природата и Вселената, подобно на Никола Тесла, чието идеи не намериха приложение само защото бяха неподходящи за икономическият модел, преобладаващ на Земята. Нещо уникално беше хванато на камера, когато през 2009 година баща снима своите деца точно пред началото на гръмотевична буря в Чичен Ица, Мексико. На снимката можем ясно да видим същия тип енергиен лъч, който е отбелязан и над Босненската пирамида на Слънцето. Може ли това да е с някаква по-висша цел? Още доказателства в тази посока, например, показват как енергията на пирамидата може да бъде засечена с специална камера, която е направена за тази цел, който засича биоенергийните полета. Кадрите показват хоризонталната енергия, но когато стигнем до пирамидата, изведнъж всички линии тръгват вертикално. Дори в същото видео можем да видим някакъв неидентифициран летящ обект, който влиза в самата пирамида, но това е тема за друго видео. Ако пирамидата в Босна наистина е дело на природата, то тогава тя е способна да прави перфектни тераси с блокове, да включва сакрална геометрия, да приема и да предава енергийни потоци по такъв начин, че да са свързани с всички монументи на цялата планета Земя и да съдържат мощни електромагнитни полета както отвътре, така и отвън. А ако са енергийно проектирани структури, както изглежда, че са, тогава историята предстои да бъде пренаписана. Все пак, историците смятат, че човешката раса е много по-мъдра и напреднала от преди, но пирамидите в Босна сякаш индикират към това, че интелигентни култури са съществували в далечното ни минало и по такъв начин са проектирали пирамидите, че дори ние, напредналите хора, все още не можем да разберем. Разбира се, че е много по-лесно да се отрекат фактите от това да се признае важно историческо събитие. А самият Семир казва следното. Този проект трябва да обединява хората, не да ги разделя. Тези пирамиди не принадлежат на някой конкретен народ. Те не са босненски или сръбски или мюсюлмански пирамиди, защото са построени във време, когато тези народи и религии изобщо не са съществували. Въпреки че по света са открити хиляди пирамиди, никой не датират толкова назад като тези в Босна. Те са тук от повече от 10 000 години и ще останат за хиляди напред. За финал, заедно можем да направим заключението, че със сигурност знаем много малко и тепърва ще излизат най-важните открития. Какво е глобално съзнание? Как да го повдигнем? Трябва да се върнем назад по нашият физически и духовен път. През 21 век 99% от населението имат материални цели пред себе си. За съжаление, това е общество, в което парите и банкерите управляват хората. Но ако спрем за секунда, ще разберем, че ние не сме само едно физическо, материално тяло, а много повече от това. Използваме физическото тяло само в този живот, но ние имаме душа вътре в нас, която е завинаги с нас. Душата има свое собствено пътешествие от живот в живот, от вид в вид, от цивилизация в цивилизация, от планета в планета. Веднъж осъзнаем ли това, ще разберем, че няма нужда да се страхуваме. За съжаление, страхът е в основата на всички наши действия.
Страхът да загубим живота си, страхът да загубим любимите си, страхът да загубим домовете си, притежанията, работата си. Босненските пирамиди са факт и е време историята да бъде пренаписана. Поклони, благодаря, че бяхте част от тези 2 епизода. Мисля, че темата е изключително интересна. А ако имате предложения за нещо специално по начина, по който пожелахте епизодите за Босненската пирамида, напишете долу в коментарите. Всеки коментар е важен за мен. Ако искате да споделите нещо лично, може да го направите на имейла sharewithchok@gmail.com. Ако се притеснявате от това, че, например, другите ще ви прочитат коментара и така нататък, няма проблем, всичко е наред. Давайте идеи, защото нещата са много необятни. Понякога най-необятното е най-ясно, понякога тепърва започват да излизат отговорите и това е любимото нещо на всички нас, които сме търсачи, изследователи в един ментален аспект и просто винаги се вълнуваме от новото. Не спирайте да сте търсачи, не спирайте да се развивате, не спирайте да събирате нова информация, защото по този начин не само, че развивате своето собствено съзнание, но помагате за развитието на глобалното съзнание. А всички ние имаме нужда от това. Не се притеснявайте, ако има такива от вас, които вътрешно в себе си изпитват желанието, че искат да дадат нещо на хората, искат да го кажат, искат да се занимават с видеа, искат да достигнат до повече хора. Таланта им да достигне до повече хора. Не се притеснявайте от това. Започнете още днес. Започнете още днес, защото света има нужда от всички вас, от всички хора, които си притискате талантите в името на това просто да ви е страх или да угодите на някой близък или без значение. Не си притискайте естествените таланти, защото по този начин пречите изключително много на себе си и само се наранявате. Разгърнете ги и се присъединете към тези от нас, които вече го правят, търсят себеподобни, такива, които развиват света и променят света. Не само света, а цялата заобикаляща реалност. Бъдете много здрави и до следващия път.